Какво знаем за стреса? Много неща. За стреса се говори много, включително и в рекламите. Сега се сещам даже на идване насам. Имаше реклами за средства, капки, хапчета и така нататък, които могат да ни позволят да избягаме от стреса, да се преборим с него, да бъдем щастливи. Със сигурност това няма да се случи. По-скоро работата, която трябва да свършим, е насочена към други усилия, които да положим. Но нека да започнем, може би, с най-важното. С една игра. Вие ще ми кажете кое от решенията, които се предлагат тук, е най-правилно. Четем условието. Приблизително колко процента от здравословните проблеми на хората са предизвикани от стрес? Отговор А под 10%, отговор Б над 90%, отговор С около 50% и отговор Д около 75%. Някой има ли желание да отговори с отговора А? Добре, има. Добре. Отговор Б над 90%. Гора от ръце, добре. Отговор С около 50%. Никой. Отговор Д около 75%. Добре. Има един отговор, който е много правилен. Има и още един, който зависи от източниците, които дават информация за това, което се случва с нашето здраве, след като сме станали жертва на хроничен стрес. Над 90% от лечебните заведения работят с хора, които са допуснали стреса да ги разболее, да ги накара да не се чувстват добре и здравословно. Има и други статистики, които са отправени към по-скоро са работодатели, синдикати и така нататък, които могат да слязат много. На 75%, но дали с 7 или 8 или 9 души от 10, които са пострадали вследствие на преживян стрес, мисля, че разликата не е толкова голяма. Със сигурност вниманието, което трябва да обърнем на аспектите, свързани с стреса и рисковете, които стреса може да породи, са много. Какво означава стрес? Етимологията на думата разкрива нещо много важно за същността на това преживяване. Идва от латински език, през старофренски език, на латински дистрикция, през дистриктус или като минало причастие на глагола дистрингере. Стрес означава стягам, свивам, затягам. И в ежедневния живот може много лесно да разпознаем подобни състояния, например, стягаме шапката, свиваме душата, стигаме до тези състояния вследствие на нещо, което не преживяваме добре, което ни предизвика вероятно прекалено много и нашата реакция не може да компенсира усилието, което се очаква да можем да положим. От гледна точка на разпознаването на хората, които се намират в състояние на стрес, може да кажем следното нещо, и то е една от препоръките за по-късно, които ще запазим. Един стресиран човек е свит. Намира се по-скоро в състояние на апнея. Затова и кардиолозите разпознават това състояние по столовете, които се намират в техните чакални. Има едно изследване, което даже е фундаментално и е било свързано с разпознаване на типологията на поведението. Специалистите по кардиология са се питали защо столовете в техните чакални са износени само в предната им част. И любопитен факт е, че хората, които са с проблеми от сърдечно-съдов характер, предпочитат тази поза. Свитата на апнеята много по-спокойно изглежда един човек, който е седнал удобно и който си е дал възможност да се наслаждава на всичко, което се случва около него. Нали така? Оттам нататък даже и усещането, което придобиваме, е да се наслаждаваме на спокойно дишане, на отпусната структура на гръбначния стълб и така нататък. После ще разберем, че по гръбначния стълб преминава нещо, което наричаме автономна нервна система, която осигурява стресовата реакция. Това са много важни неща. Как дефинираме стреса? Предлагаме една дефиниция, която е съвсем кратка, но ни дава възможност да разпознаем какво се случва, когато ние сме прекалено предизвикани, когато очакванията към нас са прекалено големи или ние се сблъскваме с идеята, че това, което трябва да предоставим като
резултат в някакъв момент надвишава нашите умения за справяне. Психологическият стрес се поражда във връзката на индивида с околната среда, оценена като застрашаваща неговото благополучие и в която изискванията към него предизвикват претоварване или превишават наличните ресурси за справяне. Има нещо, което се откроява веднага и това е контекстуализацията, там където ние влизаме при другите, начинът по който условията на средата, предизвикателствата, с които се сблъскваме, ни карат да реагираме. Когато ние имаме усещането, че тези предизвикателства са прекалено завишени, ние сме вече и то. Ни създават усещането, че не сме способни да се справим, ние вече сме провокирани да изпитваме това състояние на разминаване, което може да бъде в натрупване. И тогава ще видите, че стигаме до един ефект в типологията на стреса, в разпознаването на това състояние, което е по-скоро в негативния регистър. Възприемаме като нещо лошо. Това е състоянието на дистрес. Стреса, който продължава прекалено дълго, вече ни кара да ставаме уязвими. Има една метафора, която доста добре илюстрира стреса, като възможност да го разпознаем. Може би под формата на едно домашно животно, което е добре опитомено, което не пречи в съжителството, което не досажда, не е опасно. Това сме ние. Нашата енергия, енергията, която ние познаваме, това, което можем да направим за себе си, за да може да бъдем балансирани. Говорим за еустрес, положителния стрес. Добрият стрес изглежда така. Стреса, който ми дава възможност аз да бъда на фаза с самия себе си. Когато, например, играя на тенис и видя, че една топка идва малко по-бързо, да съм в състояние да реагирам. Развил съм тези умения и мога да се справя. Преценил съм, че в играта този удар мога да го отиграя толкова силно, че да може да се върне, да отиде там и да направи точка. Или поне да продължа разиграването, като съм тотално на фаза, защото за да си в еустрес трябва да си концентрира. Това е много важно. Един човек, който не е концентриран, няма да изпита никаква възбуда. Ние, за да може да направим нещо, трябва да сме достатъчно концентрирани. Стресът трябва да ни подготви за това нещо.